от това колко хора искат да се снимат след тази церемония за 22-ра поредна година. Ти си разбрал колко те харесват, колко те обичат българите и какво си дал на спорта, но всяка една такава церемония какво ти допринася още? Аз не само съм разбрал, а всичката тази любов, тя се връща след като аз съм я показал към българите, така че тя любовта циркулира и аз естествено винаги я оценявам и винаги гледам да допринеса с каквото мога. Чисто от сърце, без да имам никакви такива желания в замяна, нещо, интереси, лични, нямам. Затова именно е това нещо. И аз винаги съм благодарен. Церемонията дойдох, тъй като Калчев с неговия ентусиазъм, мотивация е пример за много от тези подрастващи спортисти, но дойдох именно за да вдъхна така и кураж и сили на тези момчета и момичета, които евентуално ще бъдат бъдещи шампиони за България и съм убеден в това нещо, защото малките неща някой път помагат и са решаващи. Как си? Готвиш ти се да очакваме ли? Дай някаква новина, издай нещо, какво се случва сега? Как новина? Каква повече новина? Очаквам да игра за матч за световна титла на WBA, на WBA и това е най-важното нещо. Да се очаква на най-скоро. Ами, би трябва да се проведе до 30 март, но ще видим, може да се удължи. Какво ще отговориш на хората, които казват, тая кобра те опита? Един път опита, втори път, ама дали ще имате значи, един път? Много пъти, винаги казвам, че много пъти, даже да не кажа винаги, Господ изпитва всеки един от нас колко силно желая нещо и колко силно вярва в себе си и в това, което иска да направи. И няма невъзможни неща, така че ето виждате на мен, един път ми се даде, втори път ми се даде шанс, сега трети път ми се дава отново шанс. Така че аз смятам, че именно природата, Господ винаги изпитва всеки един от нас и когато някой желае нещо много силно и непримиримо и след хиляди пъти става и изправя се отново след като е паднал и продължава да мачка и продължава да вярва, продължава да иска. Така че това е именно волята, това е именно силата, това е духа. И това се опитвам да покажа с примера си на младите тук, които ще бъдат бъдещи шампиони. Но аз вярвам, че ще успея. Пожелавам ти тази твоя вяра, тази твоя мечта да се осъществи и после пара сме горди с тебе, както винаги сме били. Нали знаете моето мото? Няма начин да няма начин. Винаги има начин. Така че въпросът е да го открием. Да сте живи и здрави.